Здравейте! Днес ще говорим за постигането на целта. Аз съм Стоилка Михнева и искам да ви разкажа какви са заблудите на хората по отношение на целта. Ето, примерно, това сме ние. Тоест, аз пиша аз и тук е моята цел. По принцип, хората си мислят, че за да постигнат целта, те не могат да постигнат реално сами това нещо и на тях им е необходимо мотивация. Мотивация е това нещо, което ги движи хората, за да постигнат по-бързо целта. Но истината е, че ние по принцип в нас е заложено да имаме енергията сами, без никакви мотивации в страни, да постигаме нашата цел. Ако ние нямаме енергията и желанието да започнем, да се движим към тая цел, това означава, че някъде има пробойни и този ресурс изтича от нас. Могат да изтичат в най-различни места. Въпросът е, къде изтича? Как можем да се справим с тия пробойни? И какви действия можем да направим сега? Защото в момента, в който ние разберем къде ни изтича енергията, къде не правим действия, къде ни изтощава чисто енергийно, тогава ние като ги запушим, тук започваме да придобиваме повече енергия, повече ресурс, повече възможности, повече подходящи хора и така нататък. И в един момент ние имаме не само физическия ресурс, но имаме и подкрепата на цялата Вселена, цялото поле около нас и ние си спомняме за тази функция, която Господ ни е дал да бъдем сътворци на нашия живот. И когато сме напълнени с това, можем спокойно да постигнем нашата цел. Това беше от мен. Желая ви успех. Аз бях Стоилка Михнева. До скоро!